Ако трябва да разделя видеята на 4 модула, те биха били следните. Как се създава бизнес, как се добива популярност в социалните мрежи, как се запазва и развива бизнес във времето и как се запазва и развива популярност във времето. Последните две са значително по-трудни от първите две. Ако търсиш как да направиш слава или милион до края на годината, тези видеа не са за теб. И между другото бих ти задал въпроса за къде чак толкова бързаш. Самите видеа ще покрият доста широк спектрум от теми, започвайки от началните стъпки, административни процедури, договори, как да проучиш конкуренцията в дадена индустрия, как се управляват пари, как да подбереш и менажираш хора. Основната част от видеята ще са с фокус върху маркетинг, където смея да твърдя, имам доста богат опит, въпреки възрастта. Работил съм в немалка маркетинг агенция една година, съм имал или имам участие в маркетинга на моя бизнес, както и на още няколко други успешни проекти. Частта за опазването. Не крия, че съм имал привилегията да се родя в семейство, което се занимава с бизнес доста отпреди да съществувам. Ако трябва да навляза в подробности, в момента в производствения и строителния бранш. След 7 клас имах привилегията да уча в пансион в Англия, където бях сред младежи от цял свят, чието родители също основно се занимават с бизнес. След това положих немалки усилия, за да вляза в един доста добър университет, където бях сред доста амбициозни хора, от които вече се занимават с бизнес, политика или са на адекватни позиции в големи фирми. Защо ти казвам това? Активно на това, което се говори, няма някаква тайна и специални неща, които правят богатите, някой трябва да ти издаде, за да бъдеш успешен. Против, повечето от тях съвсем спокойно и открито обсъждат неща, с които се занимават, начина по който го правят, защото често в разговорите се раждат идеи, както и решение на проблеми. С времето всеки се е изградил своя собствена методика на работа и комуникация. Смятам да споделя някои полезни впечатления, без да изпадам в конкретика с имена и събития. Накрая ще поговорим за TikTok, какви пари се въртят там, какви възможности ти дава извън рекламата, можеш да използваш платформата за себе си или за бранда, какви грешки допускат доста хора, включително и популярни личности. Също ще обърна внимание на бързата слава и бързия крах, как да избегнеш да бъдеш господин за един ден в онлайн пространство.